Здравейте, аз съм Габи, а това е Дая. Здравейте, хора човешки, аз съм Дай. Аз съм детето на припевите, това е Детето чудо. същото. Днес ще пускаме балони. Така, да започваме. Ето ти на тебе един. Ето, това са нашите балони. Хайде бе, полека. Чакай, аз не се виждам, бе. Рунгел. Ето го, да започваме. Но, две. Нали гледайте хора, ние сме луди. Сега ще... На втория балон. Ето ми го. Абе, към мене, бе. Ало. Чакай от другата страна да видя. Това е моят балон. Това е моя балон. Сега ги пускаме. Едно, две, три. Браво, Сега, ако искаш да ги дигаме с ето това. Так, стой. Чакай, полека да ме. Виждаш ли турбичката там? Сега ти вземи малкия, аз ще взема той, или ти вземи той, аз ще взема малкия. Гледате ме как дърпа, въже ли? Хайде, Това е гледай. една турбичка, където ще спускаме балоните. Продължаваме. Ето го другия балон. Който... Резерва, Да. който прилича малко на пихтия. Ето го, този го даваме на Габи. Аз сега ще ви демонстрирам едно А нещо. това е моето бебе. Къде ще го хвърлиме в стената и там. Къде е и там? Ето. Ама да не е там на това. Не, няма. Една, две. Аз сега не разбрах какво стана. Чакай, има ли още балони? Няма. Чакай. Да, ще го хвърли там на стената. Ама какво става на тя балони? Така. И сега, дами и господа, дай ми за малко на мен пръчката. И сега, дами и господа, чакай малко. Така. И сега, дами и господа, отиваме да пълниме Балоните. какви са тия към Мустачки. Така. И ще се върнем връщаме след като малко. Да. Но по-бързо. Чакай, бе. Всъщност беше това от нас. В момента да я пълни балоните, за това ще ви кажа нищо. Реже блока. Добре, до скоро, приятели. И се абонирайте за нашия канал Hello Friends. До скоро!